Ани, леко ми ги бути. Вики, Чакай, мамо, че не се вижда Дани. Леко. Ето, чакай. Дани, Дани, Гледай, мамо, нагоре. Дани. Вики. Натам гледай, Дани. А, Не, то не може един натам, един Добре, натам. добре. Сега застанаха вече. Какво е това? Какво е това? Дани. Като беше по-маничък и като тръгнах да го снимам, се намръщи и чак гледа така. Как махна и почва да се смее. Сложи, пак се намръщи. Смех. Зеле. А сега се смее. Сега да. Сега виж как седи и гледа. Какво е? Che vuoi? Qua, vieni qua a giocare. Vieni Vicky. Vicky, vieni. Снимате много му падат. Стига, стига. Айде прави ти снимки. Знаеш ли как се прави? Да. Тук трябва да пипай. Гледай. Пипай, ама маничко. Виж тук те прави зелено и после па. Окей? Хайде, една снимка само, мамо. Внимавай да не го изпуснеш. Ай, снимай Чичо и Рикарто, Леля, Майя, Къде е? Вики. Не. Хубаво намести.